И според мен един закономерен резултат 0-0, с оглед нямахме много ситуации. Ние и те нямаха много ситуации. Според показаното този матч, според мен закономерно 0-0. Берое ще продължава ли да преследва място в европейските клубни турнири, въпреки че днес не победи? Еми да, разбира се, ще гледаме да вземем колкото се може повече точки до края на първенството и дай Боже да имаме късмет някои от другите срещи да се развие в полза на нас и да имаме шанс да влезем в тройката. Ти си бивш футболист на ЦСКА, как би коментирал ситуацията в клуба? Тежка е, предполагам, ситуацията става просто по-скоро организационно, но мисля, че все пак това е ЦСКА. С помощта на публиката, сега с господин Пенев, мисля, че леко по леко ще нормализират нещата и отбора ще тръгне нагоре. Ти беше доста стабилен на вратата, но пък напред не се получиха нещата за Берое, ако сравняваме и с предходният двубой. Еми да, има и такива мачове сега. Днеска може би времето малко беше тежко по време, доста топло беше. Може би това е една от причините, но наистина не се получи днеска. Просто опитахме, но не се получи. Виждате, малко и по-предпазливо бяхме и двата отбора, всеки с малко чели да не загуби, да не направи грешка и 0-0 завърши мача. Нормално. Настройката за мача. Но отиваме да играем и ако може да спечелим вече. Ние нямаме друг шанс там. Ще се опитаме да дадем най-доброто от нас и дай Боже да спечелим. Благодаря ви.